Мирослав и Христо. Аплодисменти за партньорките на Мирослав и Христо, Елица Мариновска и Милена Георгиева. Браво, Елица! Браво, Милена! Браво, момичета! Браво! В възторг си. Стани да попляскаш. Що? Изпитвам уважение към танцорките ми. Разбира се, най-красивите женски тела. И манекенките, разбира се. Госпожо Сичанова? Първо искам да ги поздравя за стратегията, която те имат въобще в това шоу. Винаги много точно си подбират хората, с които работят и тези, които им помагат. Това беше най-динамичният танц. Миро от време на време изглеждаше малко по-балкански, но въпреки всичко... Миро е представител на Балканите. Така. И логично изглежда балкански и с гордост носи думата Харманли върху гърдите си. Миро е от Харманли. Имам предвид в движенията на тялото, но въпреки Като всеки всичко... виден хармалийски чорбаджия, той трябва да демонстрира. Но въпреки всичко, поздравявам ви. Наистина, танца беше прекрасен. Благодаря. Браво, браво. Господин Илиев. Самбата е наистина танц, в който трябва да има много движение. Вашата хореография като цяло беше интересна. Имаше много характерен танц, между другото, в нея. Имаше и полка, имаше и мазурка, дигайки това кръгче там, както и да е. Хареса ми като хореография. Но самбата по принцип трябваше да се движите. Вие трябваше тук да танцувате. Цялото това пространство да е изпълнено с движение. Разбрахте ли, Христо? Твоите коленца също бяха свити, въпреки че се опитваш и правиш много усилия да го направиш, но като цяло ми хареса. Не забравяйте, че за тях това сигурно е танц, който за пръв път танцуват и те не са специалисти в този вид танци. Те са по-скоро специалисти в модерните танци, в брейка, в хип-хопа. Сега това сигурно не им е било много лесно. Господин Евтимов, вие какво видяхте за V-образните глезени? Момчета, направихте страхотна информейшн самба. Няма да коментирам. Двете инструкторки няма да ги коментирам. Те естествено, че са най-добрите. Аз съм изненадан от друго от вас, че вие имате акциите на самба видват толкова естествено и им чувство, че сте родени с тях. Това човек просто не може да ги научи при вас. Идват много естествено. Целият баунс. Значи вие, господин Евтимов, не сте чували за така наречената популярна харманлийска самба?
Ами, още не се е вкарали в програмата. Да, тя ще бъде в световния тур нещата. само до година. Но за Миро гарантирам, че прави баунс перфектно. Добре, нека да видим как ще се отрази това и на вашата оценка. Тук само средно 5 пишете, да видим и сега. Ето, 6, 4, пак 5. Това бяха Мирослав и Христо!